Само спря вече. Записва ли? Абе, мите! Момчета! Бангев! Айде, дече, чакай тук, клипчето. Васко? Скапаше се. Галю? Именик си днеска, погледни по-свежо. Айде, подвикни се. Какво правиш ли там, бе? Емо? Галините, не знам, къде ще се Виж, вече на десерт. Кажи на здраве. И не само ли ви времето напред? Да не ми се налага да всичко да се пеша съм. Аз малко ще опадна батерията. Мама на цук имаше, нали? Ако пише не видях, че става въпри и уши да изгледам тук да е човек. Да живеят админите. Това, което е оригинално, и това е... То не му оплаждане. С моето поръчение от Емец. Пусни вика един клип там. Бангев, вземи пауза. Ето така ще сложа малко на чапе. Къде са ви чашите, бе, очета? Идем, аз свърших вече. Свърши ли? Ето ги, Жор. Ето, добре. Ай на здраве, очета, ай на здраве. Ай на здраве. Колеги, на здраве. Така, чашите горе. Папка. Емето каза, снимай. Чечи, усмихвайте се. Снимай да снимам аз. И аз снимам, да. Кой да правиш? Айде, Содори, чао. Весело изкарване, колеги. Чао. Чао. Как се